Значи това е последното парче от втората половина на 4-те кашона. И в момента режеш с китайчето. В момента режеш с Сан Ремо 738. Как са ти впечатленията? Ами, впечатленията ми са, че реже. В интерес на истината реже. Ето, например, се опитам да намеря сега от... Искам да покажа купчината, която нарязахме, искам за да няма... купчината, да няма... Това са 4 кашона, сигурно... разделени всеки на по половина. С всяка от половините е резано с двата ножа. Горе-долу 5-600 парчета има тук. Не съм ги броил, но това не ми е целта. Искам просто да видя... Добре, кажи какви са сега впечатленията. Сега искам да направя една проба на въже из китайца, да се види. Малко по-трудно режи. Ми с две движения. Чакайте да пробваме Кершова. Че вече са много зацапани, особено Кершова. Няма нищо. Може би той има малко по изразена острота, а и ми помага това, че дръжката му е по-дълга все пак. Да. Значи вижте разликата. В този момент го има. Нещо друго. Искам да ги изчиста и ги пробвам на хартия. Спираме за малко.